Жена, изчисти пещерата. Няма, Защо? защото още не са изобретили букулка. А, интересно. Добре тогава. Дай ми една чаша вода. Заповядай. О! В чашата ми има букук. Колко пъти да ти казвам, че букулка още не е измислен. Това е отражението ти. Искаш да кажеш, че аз съм букук, така ли? Да. Върни си думите назад, иначе ще хвърля на динозаврите. Няма. При този положение ти си контейнер. Аз съм контейнер. В какъв смисъл? Аз съм букук. Създадени сме един за друг. Ох, колко мило. Бъдете като неандерталците. Живейте в хармония с природата. Пазете я чиста и не я замърсяйте. Букука в торбата!